Следващото предаване съдържа ярки образи, които могат да въздействат на зрители с фоточувствителна епилепсия. Това не са фойерверките на баща ви. Това са светлинни паради със сложни химични съединения и компютърна хореография. Удивителни огнени картини в нощта, изрисувани щрих по щрих. Но как точно работят? Да се изстреляме в високотехнологичния свят на пиротехниката, докато камерите ни влизат зад кулисите, за да разкрият тайния свят на фойерверките. Проект Земята. Тайният свят на фойерверките. Тук в Питсбърг, Пенсилвания, Zambelli Fireworks, една от най-големите фирми за пиротехника, е на мигове от началото на ежегодното празнично шоу «Нощна заря». Остават 10 минути. Джордж Замбели и синът му Джаред преглеждат сценария. Сребристи опашки, разноцветни дали, пукащи цветя. Те представят третото и четвъртото поколение, начало на Zambelli Fireworks, съществуващо от 115 години. Но тези поколения ще изстрелят стотици фойерверки или снаряди само за секунди с натискането на един клавиш на компютъра. Снарядите са заредени в тези черни цилиндри или оръдия, очакващи електрически сигнал, за да стрелят. Остава 1 минута. Да, Майкъл. Всичко е наред. Електрическите връзки са добре. Периферните модули. Да действаме. Общо 20 секунди. В готовност сме. Включи го, наближава. Остават 10 секунди. Готови? Пускай го. Огън! Перфектно. Фантастично. Беше невероятно. Над 1000 килограма снаряди. Стотици часове работа. Фантастично. И 2 месеца планирани изгарят за минути. Още един ден в офиса. Като екип за турне на рок-банда, 12 работници от Zambelli разглобяват тези 1500 уредия. В пиковия период около 4 юли те провеждат едновременно няколко стотин шоута в цялата страна. Колкото и поразителна да е била зарята в Питсбърг, Zambelli нямат време за почивка. Трябва да подготвят над 100 представления за Нова година. Включително в Ню Йорк и в Балтимор. Само за Балтимор са нужни 3 пъти повече снаряди, отколкото за Питсбърг. Това е една от най-големите новогодишни зари в света. Всички тези великолепни ефекти се основават на един принцип – химията. Майк Хиски, химик по експлозивите в DMD Systems, Ню Мексико, обяснява за основните им компоненти. Всичко започва с барута, наричан също черен барут. Черният барут е подходящ за едно. Изгаря бързо. Черният барут съдържа основните елементи на горенето. Ето как работи. Калиевият нитрат осигурява кислорода, докато сярата и въгленът, изграден от въглерод, са горивата. Щом въгленът и сярата се възпламенят, те загряват калиевия нитрат, който отделя кислород. Този кислород поддържа горенето, а сярата се отделя с дима. При заря се усеща миризмата й. Една малка демонстрация. Ще направим черен барут от 3-те му съставки.
Ще използвам 75% калиев нитрат за окислител. След това взимам въглена. Този въглен не е различен от този в задния ви двор, освен че е стрит, много ситно. Най-накрая е ред на сярата. В природата тя се среща като минерал. Позволява на калиевия нитрат и въглена да установят много близък контакт. Черният барут гори по-бързо, когато съставките са по-ситни. Ето защо. От стриването на големите частици в по-малки се получават повече частици. Те имат по-голяма обща повърхност. По-голямата повърхност осигурява повече място за възпламеняване и настъпва верижна реакция с по-силно отделяне на газ. Когато газът е затворен в обвивка, налягането се покачва и горенето протича по-бързо. Докато гори, се превръща много бързо в горещ газ. Преходът от твърдо вещество в газ предизвиква ефекта на взривяването. Пиротехниците използват този ефект при снаряда за фойерверк. Той започва с водещ фитил, памъчна връв, посипана с барут и увита в хартия. Фитилът внася огъня в снаряда, където запалва поне още 2 фитила. Единият е къс и води до долното отделение, където има само няколко десетки грама барут. Те са достатъчни, за да издигнат снаряда на 250 метра за 3 или 4 секунди. Вторият фитил е закъснителен и изгаря с няколко секунди по-бавно. Така снарядът има време да се издигне достатъчно високо, преди да се възпламени последното отделение с барут, наречено взривател. Когато взривателят избухне, той запалва ефектите или звездите, като ги изтласква навън. Тези звезди озаряват небето. Как пиротехниците постигат всички тези цветове? Във фабриката на Замбели шарените фойерверки са колкото наука, толкова и изкуство. Хората тук произвеждат стотици хиляди снаряди годишно. Повечето разчитат на древни рецепти и модели, предавани през поколенията. Бил Галантайн е един от малкото работници на Замбели, на когото са поверени звездите с запазена марка. Цветните сфери, избухващи от снарядите. Днес ще направим проста зелена звезда. Това е бариев хлорат. Барият има свойството да излъчва зелена светлина. Докато се нагорещява, електроните му се възбуждат още повече. Но с охлаждането те се връщат в нормалното си състояние и излишната енергия се отдава като светлина с определена честота. При бария тази светлина е зелена. Този процес се повтаря милиони пъти за 1 секунда и виждаме трайна зелена светлина. Да го измерим. Както при барута, Бил първо трябва да направи бариевия хлорид възможно най-ситен. За целта използва сито. То го разделя на малки частици и можеш да го смесиш по-добре. Освен това, ако има замърсявания, те ще останат в ситото. Целта му е да премахне бучките и частиците да горят равномерно. Неравномерното горене е непредсказуемо и опасно. Вижте, тук има малки бучки. Не знам какво е това, но не бих го пресял с тази смес тук, защото може да се взриви в ръцете ми. Добре, сега ще добавим малко евкалипт. Това е кората на дървото. Служи за гориво. Нито барият, нито кората биха се възпламенили по-отделно, но щом ги смесиш, горят. Така добавяме гориво към окислител. Щом смесват двете вещества, те се превръщат в опасен експлозив. Специалното сито дава допълнителна сигурност. В него няма желязо, за да не се образуват искри. Но е нужно и още нещо, за да свърже бария и горивото му заедно. Вещество, наречено декстрин. Ще добавим декстрина. Той е като мляна царевица. Разбъркваме добре, за да могат веществата да горят равномерно. Но дори и този етап е рискован. Трябва да бъдеш много внимателен с всяка смес, която приготвиш. Не трябва да бъркаш вътре с лопатката. Винаги я държиш отдолу и избутваш сместа отгоре. Вътре може да е останало нещо, което да съм пропуснал. Не искам да го възпламеня и да взривя сградата. Отделен съм, за да не взривя и някой от другите сгради, ако нещо тук случайно се обърка. Експлозивната смес на зелената звезда е готова за последните етапи.
За Боби Мейс и екипа му това е като рецепта за торта от кал. Ще добавим малко вода, за да постигнем идеалната консистенция. Искаме да се получи нещо като пластелин, достатъчно твърдо, за да можеш да направиш от него топче. Боби разбърква с ръце, за да усети кога плътността е подходяща. После поставя тестото в 30 см дървена форма, за да направи блокче. Изкарвам въздуха навън и го правя равномерно. Дървеното чукче не позволява да се образуват искри при удара. Сега той нарязва експлозивното блокче на малки парчета. Той реже, аз ще ги оформя. Екипът трябва да работи бързо, защото ако сместа изсъхне, става по-запалима. След това покриват сместа с барут, за да се запали бързо в фойерверка. Трябва да ги посипем с барут, преди да ги преместим. Тези звезди трябва да се възпламенят, щом се задейства взривателят. Но взривът е кратък и ги изтласква с такава сила, че те може да не се запалят, ако не са добре обвити с барут. Това се нарича празен взрив. Невъзпламенените звезди са опасни за хората на Земята. Звездите са с разнообразна форма и размер, в зависимост от желания ефект. Малките звезди изгарят бързо с слаб взрив. По-големите изгарят по-бавно, докато се спускат към Земята. Звездите са с различни цветове. Оранжево. Докато елементът барий излъчва зелена светлина, стронцият отдава червена, калцият оранжева, натрият жълта, а медта синя. Лилавото е комбинация от синьото на медта и червеното на стронция. Но има една спънка. Звездите с горящи елементи отделят много дим, а устройството им ги прави запалими. Ако някой работник изпусне снаряд пълен с такива звезди, триенето от падането може да го възпламени. Затова Майк и бизнес партньора му са създали по-безопасен и бездимен модел за цветните ефекти в снарядите. Това е нитроцелулоза за ракетно гориво. Използва се основно от военните за получаване на бездимни горива. Димът в пиротехниката обикновено пречи на шоуто и искаш да се отървеш от него. Нитроцелулозата е в основата на нашата пиротехника. Гори много, много чисто. Образува се при третиране на целулоза, обикновено памучни влакна, с азотна и сярна киселина. В момента не е запалима, защото съдържа 25% вода. Сега е съвсем безопасна. Щом се сгъсти и суши, тя изгаря безопасно и ефективно. Използва се и от фокусниците. Ще направим смес за жълта звезда. Ще взема 150 грама от това. След това Майк добавя една основна съставка на барута. Това е калиев нитрат. Той ще даде малко повече кислород на пламъка. След това ще добавим малко от едно вещество, което да добави искри в огъня. Това е металът титан. Елементът ще ни даде бели искри, образува опашка. Титанът има много ниска температура на възпламеняване, лесно се запалва. Трябва да добавим и свързващо вещество в звездата. В този случай това е поливинилов алкохол. Той е водорастворим. Фирмата Елмърс го използва в лепилата си. Това е натриев хексафлуоралуминат. Ще отсвети звездата в жълто. Ще поставим тази смес в голям миксер за храна, за да се хомогенизира. Всичко се смесва много добре, за да може горенето и цветът да бъдат еднакви в цялата смес. Така всички парченца, които отделим, ще бъдат еднакви. Сега партньорът на Майкъл, Дарън Нот, химик по експлозивите, разделя звездната смес в купчинки от 32 грама. Правят специални звезди, наречени комети, които изгарят с изкрящи опашки. За разлика от по-малките звезди на Замбели, които се изрязват, тези се отделят с преса.
Уплътняването на сместа осигурява равномерно горене. Формата на кометата също е важна. Това е комета. Има дупка в средата. Тази дупка ускорява горенето на кометата. Тя гори не само отвън, а и в средата. Едновременното горене отвътре и отвън кара кометата да гори дори по време на излитането. Същият принцип се използва при ракетните двигатели с твърдо гориво. Докато горенето на обикновената звезда постепенно отслабва. Накрая, те бавно изсушават кометите в пещ за 1 или 2 дни. Кометите и звездите са основните визуални компоненти на фойерверките. Но дизайнерите имат нужда от нещо повече за шоуто. Трябва им звук. Силните гърмежи, които тресат прозорците, вълнуват или стряскат публиката, са преднамерени. Наричат се салюти. Моделът на Замбели е прост. Само от 2 компонента. Първият е изкрящ прах. Много ситно смлян титан, смесен с окислител, който гори изключително бързо. Вторият е обвивка дебела 2 см, по-дебела от стандартните. Тя забавя експлозията с част от секундата, като топлината и налягането се покачват. Щом пламъкът изригне, той силно нагорещява околния въздух и се чува силен гърмеж. Ще взема изкрящия прах, ще сложа 60-80 грама. За целият този шум не е нужен много изкрящ прах. Разбира се, салютите с гърмежи са само един звуков ефект. Пукането се постига с добавянето на плоски стружки от метал като алуминия. Когато стружките са големи, те изгарят отделно от барута и пукат в пламъка. Много ярки бели искри. Свистенето се постига с пробиване на дупка в снаряда, позволяваща на горящия газ от възпламенения барут да се отдели. Тогава се чува изсвирване. За една от най-големите новогодишни зари в Балтимор, Мериленд, в Замбели са подготвили специални многоетапни снаряди. Един снаряд съдържа 2 или повече различни ефекти. Като този фойерверк червено цвете. Многоетапните снаряди се изграждат отдолу нагоре. Салютът с гърмеж, звуковият ефект на снаряда, образува долната му част и се взривява последен. Дизайнерът Бил Майкъл добавя последните детайли. Той завързва 2 барутни фитила, наречени стопини, за закъснителния фитил. Щом стопините се запалят, те ще възпламенят закъснителя и 3 секунди по-късно той ще взриви салюта. Тъй като в закъснителния фитил има много малко барут, винаги има вероятност да не се запали след изстрелване. Салютът няма да се взриви и ще се превърне в опасна ракета, падаща от 150 метра. След звуковия ефект добавят визуалния на цвете. Първо подготвят хартия с лепило и увиват салюта в нея. Отвън се разполагат червени звезди. В средата има едър черен барут, който действа като взривател. Когато снарядът достигне 150 метра, 3 секунди след изстрелването, взривателят се задейства, запалва и разпръсква червените звезди, а в същото време възпламенява закъснителния фитил на салюта и се чува гърмеж. Този 3-секунден фитил гарантира, че снарядът ще се издигне достатъчно високо преди да се взриви. За да се разпръснат червените звезди надалеч, увиват стегната връв около снаряда. Колкото по-стегната е връвта, толкова по-високо става налягането след запалването. При по-високо налягане, звездите се изтласкват по-надалеч с отделянето на газовете. След като залепват още хартия отвън, те добавят стопин към горния закъснителен фитил на снаряда.
Тази мярка гарантира, че закъснителният фитил ще се запали при изстрелването. След това добавят един последен лист хартия, в който е увит барутен фитил. Той възпламенява изстрелващия заряд на снаряда. После внасят и изстрелващия заряд. Достатъчно барут, за да вдигне снаряда във въздуха. Ако е твърде много, снарядът ще се взриви. Ако е твърде малко, няма да достигне подходящата височина и ще избухне докато пада. Правилото е 50 грама барут на килограм снаряд. 85 грама ще издигнат този снаряд от килограм и половина на 120 метра за 2 секунди. Последен се добавя водещият фитил. Черен фитил, увит в хартия. Възпламенява едновременно горния закъснител и фитила на изстрелващия заряд. Хартията ускорява горенето, като задържа газа близо до пламъка. Пламъкът се разпространява с 1 метър за 1/60 от секундата. Този многоетапен фойерверк, цвете с салют, е една от стотици възможни комбинации. Но за постигането на други форми, най-подходящи са сферичните снаряди. Рей Лофредо изработва двоен кръг. Ще взема половината обвивка. Закъснителният фитил вече е в нея и ще я напълня с барут. Той ще взриви обвивката при достигане на височината. Сферичните звезди изграждат по-симетрична фигура. Ще поставя тези звезди в обвивката върху барута под формата на окръжност. Звездите трябва да образуват идеален кръг. Взимам горната част на обвивката и поставям още барут. След като обвивката е пълна, трябва да я увием в хартия, за да задържим всичкия барут вътре. Откъсвам излишната хартия и залепвам обвивката на мястото, където двете половини се срещат. Това ще образува двоен кръг, щом се взриви. Кръгове, звезди, сърца. Възможностите са безкрайни и включват и по-сложна фигура, наречена круасет. Круасетите са специални звезди. Круасетът е просто голяма звезда с дупка от долната си страна. Той запълва тази дупка с изкрящ прах и я облепва с хартия. При запалването горят от външната страна и изкрящият прах отдолу се взривява. Разпръсква се на около 6 парчета. Така се образува круасетът. В този снаряд има 5 круасета, заобиколени от барут. Той е един от хилядите снаряди на Замбели, предназначени за новогодишния празник в Балтимор. Ще използваме специални хризантеми, божури, комети, круасети, сърца, звезди, кръгове, двойни кръгове. Разполагаме с най-големия инвентар в страната и сме ненадминати в разнообразието и комбинациите от цветове. А хореографът е толкова добър, колкото му позволява наборът от пиротехники и цветове. Вълнуващо е. Прекрасно е. В полето до завода Замбели International се подготвя да изпита системите си за изстрелване. Но няма да детонира снарядите с огън, а с електрически ток. Един от типовете механизми за детонация се нарича пинборд. Поставяш ключа вътре и го задействаш. Сега тече електричество. Имаш прибор. Когато изстрелваш снаряд, натискаш бутона за огън и докосваш проводника. Това изпраща електрическия сигнал към електродетонатора. Електродетонаторът е жица с метален накрайник, покрита с запалителна смес и намазана с защитен лак. Тя е свързана във водещия фитил на фойерверка в оръдието. Когато пристигне електрически сигнал, металният накрайник прави късосъединение и топлината възпламенява запалителната смес. Това изстрелва фойерверка.
Това е кабел с 30 двойки проводници. Ще свържем единия му край към един от тези конектори, а другия в края на тази пластина. Пластините придържат детониращите жици до снарядите. Всяка пластина придържа 30 двойки проводници, свързани с електродетонатор. След това свързват всяка жица от детонатора с водещия фитил на фойерверка. За всяка от пластините е нужен такъв кабел. Тук има 10 кабела. Това прави 300 изстрела от този панел. За по-големи зари понякога използват компютри. Това е компютърна система за изстрелване. Задаваш времената на изстрелване и тя върши всичко. Не е нужно да пипаш проводници. Предимството е, че използваш този малък кабел вместо големия. Този изстрелва 30 снаряда, а малкият може да изстреля 300. В Замбели са създали над 10 000 отделни ефекта за предстоящата новогодишна заря в Балтимор. Това ще бъде полето за изпитване. За по-сигурното е разположено на километри от най-близкия град. Ще изпробват системите за изстрелване и някои нови специални снаряди, като фойерверка Тиква. 7 снаряда, 7 снаряда, 7 снаряда. Първо сглобяват оръдията или тръбите, после поставят електрическите пластини. Снарядите се изстрелват с 60 метра в секунда, достигайки от 120 до 300 метра. Достатъчно бързо и високо, за да ги видят всички. Случайните или отклонени изстрели могат да бъдат опасни. Основното е оръдието да бъде стабилно. Черните цилиндри са направени от полиетилен, специална пластмаса, достатъчно твърда, за да осигури праволинеен изстрел, но и достатъчно пластична, за да издържи на взрив, защитавайки хората наоколо, ако някой снаряд се взриви вътре. Екипът трябва да подбере подходящи по размер тръби за снарядите в сценария. Затова не ти трябва 10-15 см. Трябва да поставя стойката за 15 см, за да ги подредиш. Боби Мейс ще проведе тестовете. Все пак пасва и в 10 см тръба. Още една тиква. Ако снарядът е с 2 см по-тесен от тръбата, ще се блъска в нея, ще загуби от тласъка си и ще се взриви по-ниско. Веднъж партньорът ми зареди 13 см снаряди в 15 см тръба. Изстрелвахме ги ръчно. Не се издигнаха високо, паднаха и се взривиха зад гърба ни. Беше лош ден. Докато всеки снаряд пропада в тръбата си, дългия водещ фитил се подава отгоре. Чрез него Марк Спиелвогел свързва снаряда с електрическия детонатор. Свързвам снаряда. Това е електрически детонатор, свързан с проводника за изстрелване. Така се възпламенява по електронен път. Всички тези трябва да се свържат. А при тези ще добавим салют. 13 см снаряд ще върви с 8 см салют. Ще ги вържа заедно. Свързването на жиците им гарантира, че двата снаряда ще бъдат изстреляни заедно. Сигналът ще дойде по проводниците в пластините. И двата снаряда са готови за изстрелване. Замбели изпитва всички етапи на зарята, включително и серията от салюти в края. 10 ефекта на гърмеж, свързани с фитилите си за големия финал. Ще изстрелят всички заедно. Нужна е само една електрическа искра, за да ги възпламени. С падането на мрака, те използват светлина от генератор, за да завършат подготовката. Дървените стърготини правят придвижването по-лесно и сигурно в калното поле. Боби и екипът правят последна проверка на електрическите връзки. Всяко копче е свързано с детонатор. Ако пултът не изпищи, значи веригата е прекъсната и снарядът няма да се изстреля. Следващият е 97. 97 е празен. Добре, и 107. Какво? 107 също. 107! Празен е! Празен! Празен означава, че в оръдието няма снаряд. Това 107 ли е? 107 е празен! Изпробвай го! Готово? Сега всичко наред ли е? Добре! Пиротехникът Дуен Куинби знае колко опасно може да бъде изстрелването. Когато снарядът се изстреля, виждаш как от тръбата излиза еднометров огън. Работиш с експлозиви. Винаги има вероятност нещо да се обърка.
снарядът да дефектира. Виждал съм снаряди, които политат от тръбата, после падат долу и се взривяват на земята. Това е опасно. Случва се. Не можеш да сториш нищо. Няма как да знаеш кога ще стане. Всичко е относително. Като допълнителна мярка, екипът използва високоскоростна камера, за да заснеме изстрелването и да анализира полета им. Готов съм. Екипът ще заснеме изстрелването и отгоре, за да разгледа по-добре новите фигури. 5, 4, 3, 2, 1. Огън! Започват с изпитване на серия от 24 снаряда, която завършва с многоетапен снаряд от шарени круасети. Изглежда всичко е наред. Сега е време за единични снаряди с нови фигури. Добре, огън. Една издигаща се червена звезда избухва в синьо-виолетово цвете. Идеално. Но секунди по-късно Нещо не е наред. неуспешен изстрел. Това беше новият фойерверк Тиква. Оранжев бужур с комети е последван от хризантема от червени звезди. Сребристо опашата Далия от шарени комети избухва по план. Следващият фойерверк Тиква работи без проблеми. И сега финалът. Чудесна работа. Съвършено. Браво. Заснехме страхотен материал. Екипът анализира струята при излитане на забавен кадър от отклоненията като саксиите. Саксията се образува, когато снарядът избухне в края на тръбата или в самото оръдие. Звездите се пръскат. Прилича на саксия. Само един неуспешен изстрел от 200. Отличен ден. Те вярват, че причината вероятно е била грешка в изработката на снаряда. Съдържала е твърде много барут. Изпитанието свърши. Ще продължат на големите чествания в Балтимор и Ню Йорк. Майсторите на фойерверки от Замбели се подготвят за новогодишна заря в два големи щатски града. В офиса е в Нюкасъл, Пенсилвания, и дизайнерът Майкъл Ричардс се подготвя. Той прави хореографията на зарите. Започва от Балтимор, най-голямата новогодишна заря на Замбели. За разлика от зарите за 4 юли, които са в червено, бяло и синьо, новогодишното шоу ще включва разнообразни цветове, които обикновено не виждате на 4 юли. Комбинациите от няколко различни ефекта са безброй. Започват с комети. Ефектът на кометата се използва само за създаване на опашка от изстрелването до взривяването. Наричаме я сребриста опашка. Краят на тази комета разкрива червена круасета. Това е снаряд с червени комети, които се разделят на още комети и оставят опашки в небето. А това е хризантема, приличен на цветето. Снарядът е пълен с звезди, комети без опашки. Това се нарича върба от брокат или златно камуро. Когато режисира заря, Ричард първо използва специална програма за подготовка на музикалното оформление. Обичам да започвам отзад напред и първо да завърша сегмента с грандиозния финал. След това правя откриването, а после се занимавам с хореографията и баланса в програмата. Винаги трябва да се вземе предвид темпото на музиката. Също така не трябва да използвам прекалено един и същи цвят във всеки сегмент. Разбира се, краят няма да бъде завършен без салютите с титан. Те винаги правят края на зарята специален, карат те да усетиш силата на фойерверките. Накрая Ричардс предава сценарий с хиляди ефекти с определени времена, който работниците използват, за да подготвят зарята. Зарята за Нова година в Балтимор е дълга 18 минути.
Планирал съм доста вълнуващо шоу за всички. Подготвям зарите за 4 юли и Нова година в Балтимор поне от 20 години. И знам къде се намират баржите в пристанището. Сигурно ще завърша дизайна и хореографията за 50 работни часа, за да съм сигурен, че всичко е където искам и темпото е каквото искам. Първата баржа ще бъде във вътрешното пристанище на Балтимор, най-близо до центъра. От тук Замбели ще изстрелят ниските ефекти. Римски свещи, изстрелващи звезди на не повече от 55 метра. От другите две баржи ще изстрелят хилядите други снаряди на височина до 240 метра. Всичко зависи от размера на снаряда, както обяснява Бил Майкъл. Общото правило е, че един 12 см снаряд полита на около 150 метра във въздуха. 1 сантиметър отговаря на 12 метра. Така е при избухването. Различните по размер снаряди дават многопластов ефект. 20 см снаряд ще полети на 250 метра и ще се разпръсне на толкова. Екипът работи в Балтимор от 2 седмици, за да е сигурен, че всичко ще мине по план. Най-накрая настъпва новогодишната нощ. Време е за зарята. Но природата не им сътрудничи. Крейг, онези съвпадат ли? Как мислиш? Имаме ли достатъчно проводници? 182. Да. И после останалите, докато ги свършим. Този вятър е ужасен. При силни ветрове екипът трябва да взима мерки. Използваме алуминиево фолио за защита от падащи въглени. Щом снарядът излети от оръдието, върху останалите оръдия се сипят частици. Не искаме снарядите там да се възпламенят. Алуминиевото фолио ще ги защити от падащата жар. Не искаме никакви непланирани изстрели. Снарядите се издигат с такава сила, че лесно пробиват тънкото фолио при изстрелване. Всички установки са увити в плътнища, за да не се намокрят преди зарята. Фойерверките могат да се изстрелват при всякакво време, освен при силен вятър. Никога не е имало такъв вятър на Нова година. Понякога е било студено и дъждовно, но не е и такова. Не можеш да промениш природата. Каквото е писано, става. Заря с такъв мащаб изисква защитна зона с радиус от 250 метра от баржите, в която да няма лодки или зрители на брега. При ветрове със скорост 80 км в час в пристанището на Балтимор, някой снаряд на височина 250 метра лесно може да бъде отвян извън периметъра. Използваме големи снаряди с диаметър 20 см. Ако силният вятър отвее тези снаряди над публиката и лодките, ще имаме проблем с безопасността. Много рядко отлагаме или отменяме заря. Времето трябва да е доста лошо. Прогнозират бурни ветрове. Имаме голямо желание да проведем зарята. Ако не стане до вечера, екипът ще бъде много разочарован. Трябва да решим дали да не отложим зарята. Ще говорим с властите в града и ще решим. Но времето няма да бъде проблем за зарята на Замбели на Таймс Скуер в Нью-Йорк. Защитният периметър е невъзможен с 1 милион души, струпани на 4 преки. Затова от Замбели не могат да изстрелят въздушни снаряди. Вместо това ще използват фиксирани, бездимни ниски ефекти високо на сградата с прочутата топка. Този тип фойерверки се наричат фонтани. Те нямат взриватели, затова не изгарят толкова бурно и не пръскат толкова остатъци, колкото въздушните снаряди. Майк Хиски и Дарън Нот от D&D Systems в Ню-Мексико са специалисти по тези ефекти. Както кометите, които произвеждат, техните фонтани изгарят с постоянен темп. Това е много сходно с принципа на ракетните двигатели. Те събират тези големи цилиндри с пропелант заедно в един голям ракетен двигател. Това много прилича на космическа сувалка. На ракетни двигатели с твърдо гориво. Там поставят пръстени между цилиндрите, за да не навлизат газове.
Но за разлика от двигателите на совалките, които горят при хиляди килограми на квадратен сантиметър, фонтаните изгарят при много по-ниско налягане. Идеално решение за пиротехника над голяма тълпа. В Балтимор силните ветрове и въздушните снаряди вещаят опасност. Заместник-директорът по реклама и изкуство на Балтимор, Рос Хили, участва във важно решение. Току-що се срещнах с пожарната, с Замбели и с корабостроителницата. Решихме да отложим зарята заради вятъра. Ще я преместим за утре вечер в 7. За първи път от 19 години отменят заря. Такова е решението. От Замбели могат само да чакат и да се надяват времето да се оправи. В Балтимор зарята по случай новогодишната вечер се превърна в представление за първия ден от новата година. Но времето остава несигурно. Всичко сочи, че вятърът няма да се промени. И даже може да се усили с напредването на вечерта. Има много фактори, които трябва да се вземат предвид. Включително и баржите, влекачите, екипа, както и зрителите, лодкарите. Ще се ръководим от безопасността. Това е на първо място. Времето често е фактор за стандартните фойерверки. Но на 11 000 км в Токио японски учени работят над следващото поколение светлинни шоута. За тази заря няма нужда от експлозиви. Това са специални лазери. За разлика от обикновените, те могат да образуват фигури във въздуха. Не е нужно да се прожектират върху повърхност. Учените от университета Кейо са открили начин да фокусират крайната точка на лазерната светлина върху въображаема повърхност. Членът на екипа професор Хидео Сеито и колегите му са открили дори как да образуват контури, фигури и анимации. Харесвам обикновените фойерверки. Не мисля, че технологията ни може да ги замести напълно. Но основното предимство е, че можем да генерираме образа с компютър. В обикновените фойерверки има много огън. Затова мисля, че нашите са много по-безопасни от тях. Този революционен прототип е плод на дългогодишни проучвания. Технологията е тайна и единствена в света. В Балтимор настъпи първия ден от новата година. Вятърът най-накрая е отслабнал. Изглежда всичко е оцеляло в това време. Екипът се заема с последните приготовления преди зарята. Да действаме, хайде! Честита нова година! Миналата вечер имаше бурни ветрове с 70-80 км в час. И трябваше да отложим зарята за по-сигурно. Времето ни попречи. Чудесен ден в сравнение с вчера вечерта. До вечера ще представим хубаво шоу. Добре, Бил, започвай да прекарваш кабелите. Добре, трябва ни табло за 300. Това е пластина за номер 1. Най-малката от трите баржи за фойерверки е закотвена най-близо до центъра на града. От нея ще бъдат изстреляни ниските снаряди. Тази баржа е за ниски фойерверки, достигащи 30-45 метра. За да се почувства тълпата по-близо, ще ги смесим с някои от специалните мини на Замбели. Те са много бързи и няколко неща излитат едновременно. Много зрелищно се получава. Къде да го поставя? На 45. При опаковането на всеки снаряд се поставя номер. Той отговаря на номера на детонаторната жица в електронната пластина. Трябва да ги подредим в определен ред. Бил, Майкъл и екипът му правят последна проверка на системата. 4 и 5, пластина 2, проводник 10. Раздели ги на 39 и 41. Времето наближава и Дик Нюкомб прави последни промени.
Имахме лоша спойка в шината, която изпраща сигнала. Вместо да я изключим от шоуто, просто ще изстреляме единия снаряд по-рано, а другия малко по-късно. Това е част от програмата. Понякога оборудването работи във фабриката, но изнесеш ли го навън в студа, отказва. Държи се като тийнейджър. Сега този снаряд ще отиде при онези двата, а този отива с номер 41. Пробвай! Няма проблем. Двата влекача преместват трите баржи нагоре по реката за по-малко от 2 часа. Напуснат ли кея, няма връщане назад за Замбели. Фойерверките и оборудването трябва да работят идеално за очакваните 75 000 зрители. Щом влекачите пристигнат, баржите се закотвят на място за по-малко от час. Влекачите ще се отделят, докато шоуто свърши. Сега остава само да падне мрак. Девет минути. Напрегнато очакване. Трябва да ми кажеш как изглежда, няма да видя зарята. Трябва да гледам часовника. 5 секунди. 5, 4, 3, 2, 1. Над $8000 в минута под формата на хризантеми, многоетапни снаряди и фонтани. Така Балтимор посреща новата година. Вечното изкуство на фойерверките търси все по-ярки ефекти, по-големи взривове и по-голямо шоу. Сега с технологиите на 21 век, бъдещето на фойерверките е обещаващо. Прекрасно.